Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където аз и монстра ще играем трансформиращи състезания. Също така, скоро ще организираме няколко доста дълги трансформиращи състезания, така че ако искате да участвате, влезте в дискорда ми, защото там ще го обявим кога ще бъде. Също така, тази вечер съм наживо към 19:00 и ще гледаме новият епизод на къщата на инфлуенсърите. Така че елате на лайфа ми, а линк към него ще откриете долу в описанието. Също така, ако желаете още такива трансформиращи състезания, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. А сега ви пожелавам приятно гледане. Докато монстъра си рестартира компютъра, защото отново има проблем с 5M, ние започваме с първото състезание, което има доста интересна писта и скоро не си спомням да се е падала такава. Така че съм изключително доволен. Надявам се сега, докато го няма, да имам късмет, защото много добре си спомняте какво се случва последните пъти. А именно, положението е трагично. Да видим. Значи, без монстъра, нова прическа, нов късмет. Да видим. Така. Айде. Let's go. Само не знам дали състезанието е контактно или не, но бързо ще разбера. Пък и започваме с мотори. Така че не е кой знае колко голяма драма. Да. Правим го. Започва се. Ето го, монстъре! Монстър. Изпускаш уникална писта, братле. Състезанието е без контакт иначе. Но да, изпускаш уникална писта за трансформиращо състезание. Нищо не мога да направя. Не са се падали такива от доста време. Опалянка и ей, сега сме на първият трансформ. Няма да бързам да съм най-отпред. И въпреки това... Добре. Ей, тъмън щях да кажа, успях да взема завоя. Съвсем леко онзи клон ме сецна. Бях се много засилил. Мале. Стига бе, човек! Лошият ми късмет не се е махнал! До кога? Питам аз, до кога? Хубава писта! Без контакт! И катастрофира. Не, аз съм с терабайт. След като карах с не знам колко. Я да видим. Нищо, има надежда, има надежда. Темпеста, ето. Аз ти казах. Сега ще се върнем. Пуста. Топ 5 ме устройва, знаеш, то след този късмет от последните пъти. Мале камерата. Как се надявах да не ти се получи днеска от първия път всичко. За сега върви. Да, мога да направя два клипа. Е. И виж, ти го каза, ти береш ядове. Тей, още един трансформ. Да, брат, благодаря, ще снимам още 20 часа, обещавам ти. Какво стана? Колчийски камер ли получи? Не, циментовоз. Също стана. Обаче старах пети с него. Какво стана, бе? Останалите хора какво правят? Не карат очевидно. God damn. Е, не, той има още един камион между другото. Тук сме няколко камиона. Мале брат, защо ми го дава на такива пресечки, бе, луд? Ти нормален ли си? Не. Да, виждам. Виждам, и късмета ми не е нормален. Познай, започнах с терабайт, получих темпеста, след което миксер, след което емперър. Не съм чувал нищо по-добро. Яс. Невероятно. От буклук на друг буклук на трети буклук. Я да видим сега този трансформ. С какво ще ме благослови? Бле. С жаба. Не. Посредствен тюфлек, гаден, лош. Оф, стига бе. Това взе чекпоинта чак оттам ли бе? Не знаех, че мога оттам.
реших да не рискувам, защото знаете миналия път как изтървах един чекпоинт. Васко, чекпоинт изтървача. Да. Брат! Хайде, Васе, спечели едно. Не, аз докато карам ще съм 15-ти, обещавам ти. Моля? Стоя късмет. Това не ми звучи добре. Аз ако съм 15-ти, не бих го качил на твое място. Брат, още един камион, млъкни! Този поне е леко бърз. Обаче леко бъгваше. Чувствам се, все едно раждам. В момента усещам... А не ми звучеше все едно раждаш, Васе. Ами? Да кажем, че ми звучеше по-скоро все едно си спомогнал за ранка. И най-после нещо адекватно горе-долу. Пу, маязна. Кринч. Ле-ле! Не-не-не, те първите колко са напред, ле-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 ле. То е скандално! То е скандално, те колко са напред! Ай, скандалното е, че не мога да говоря. В смисъл, аз дори не съм близо до тях. Ми така е, Вас. Единствената позиция, която мисля, че мога да взема е пета. Слаба работа. Мхм. Добре, хубава кола получих. Коя ти е хубавата кола? Бестия. Да! Аре бе! Еми, златната седма позиция. Така, ай че дяд, моля ти се. Няма да миналия път на стрима беше... Дълго е. Point to point е. Давай, какво като е дълго, той миналия път беше на дълго. Не, напротив, падна се. Знаеш как се падна, човек? Тръгнахме от града, карахме цяла магистрала, изкачихме чилят и малко на слизането свърши. Сега, защото каза чилят, виж каква оттрепана от писта се падна. В началото е добра. Не ми пука за началото, началото не е важно. Да. Е, той е посредата трансформ на магистралата е решаващ. Едно виджилант е там. Преди него и той на него. Бе, той е преди него не е чак толкова дълъг. Аз вече нямам нос, буквално трябва да дишам през устата си, всичко запушено. Еми. Лошо за тебе бих казал. Като сливахме Роб Хънта, се чувствах добре, сега вече явно от много япване. Става зле. Абе, Лут, аз трябва след 40 минути да пускам стрима, да знаеш. Айде! Ще ги направим. Така. Ле-ле, миличката жена. Абе, то стоите, са му вдигнали окачването? Не, не са. What? Същото си е. Напротив, струва ми се по-странно. Може би си направил нещо и не си го смъкнал достатъчно. Аз не съм го пипал. И на мен си ми е точен. Добре. Поне ми изглежда точен. Си, бе? Мое... Внимавай, че това е контакт, нали знаеш? А, добре. Уу, мерси, че ми напомни. Аз съм първи. Идва контакта. И получавам дъвка с коса. Дъвка с коса. О, Санчес. Е, ти си... Най-доброто, което можеш да получи. И той е с мотор. А, леле. Леле, да. Няколко човека летите между другото. Няма да ме минеш. Къде, по-скоро няма да, да не те мина. Е по-правилно да кажа. Не, а той го пуснах, за да не ме удари. Че нещо как караше, малко ме притесняваше. Да, да, притеснителите ги пускай. Гъмбал го пуснах. Тя дето криволичат много задължително. Mm-hmm. Не, той не криволичаше толкова просто от бабунките, колата му отскачаше. Ага. И аз леко се притесних за живота си. Този се взриви. Как се взриви, бе? Ти си първи, нали? Бах ти. Не, не. Аз ти казвам, ти като идваш. С Санчес какво да направя? Да не съм първи. Да, не Санчес е любиме ми офроуд мотор. Тука сега ще умрем, май. Добре, не умрях. Къде е трансформа, бе? Не, ти си, аз ти казвам. С тебе не се играе. Чакай сега, ти, нали целта ти каза, че е да си в топ 5? Абе, аз ти гледай работата, бе, няма да... Той получи на една от най-бързите коли, аз получих utility truck. Слушай сега, магистралата ще дойде. Брат, не ме интересува, на мен не ми е интересно да карам с 10, това не е състезание, аз се влача. Никой не му е интересно да кара по това. И плюс ще ме блъскат, Гошо брат. Какво правиш? Не виждаш ли завоя? Майко мила... Не мога да ти кажа какво виждам, а тук девесето никаква полза не ми докарва, защото съм на такъв много, много тесен терен. Да, знам. Дам газ. Обаче сега, нали знаеш, че ме реши мистър Буша, защото няма откъде да мина, тето го. Знаеш, ако ми беше дал пинчо по-рано, а сега девесето, ще да съм по-доволен.
Защото пинчето беше по-подходящо за предния терен. Пак започваш с хубави коли. Хората се самоубиват с... Аре, аз тъмън го казах, това не може да спре. С супер коли не мога да спрат, аз тук с този буклук. Казвам ти тук дали ще караш пинчо, дали ще караш 900 примерно. Брат, моторне диван! Това ще се окаже, че... Мале, ти май ще върши нещо. Млъкни! Утрък, млъквай, Василето! Ето, нали искаш ли да нямам късмет? Ето, нямам късмет. Доктор, на място, където не мога да се карат утрък. Мотор, най-после. Спотих се на второто състезание, можеш ли повярваш? Мога, ама ти се нервиш нарочно. Не, се нервя нарочно! Много е забавно да ме блъскат, качи ти такъв епизод! Приятелю мой! Не, приятел, какво да направя? Не, то... Аз имам чекпоинтите с блъскане, то изобщо не е и забавно. Знам, не мога да направя нищо по въпроса. Задържах се първото място с тия буклуци някакси. Еми да, защото всичко надолу се тресе. Всичко вътре се тресе в момента на тая писта. Всеки пада и се блъска. Да, назад. Не, твърде бавно, играта наистина ми каза, ти няма да го спечелиш. Да, ти имаш много голяма преднина. Да си дръпнеш и после ще ти дам... Миналия път ми го каза. Това, че си твърде напред сам, не е много на добре. Аз знам. Аз не съм казал, че е добре. Аз просто се зарадвах, че получих добри неща едно след друго. Минивана има топ спид, между другото. Брат, Гошо, за втори път! И пича получи Неро, аз получих Инсържант. Няколко човека излезнаха на магистрата. И после такива хора са пред мене, как да стане? Не, ми... Контакт. Добре дошъл. Редвуд Гаунтлет, това вече става за нещо. Той вече е на Грейпсид монстъра. Това не е Грейпсид, това е палето. А даре, той вече е на палето. Ако бях на Грейпсид, направо печели. Само ти кажа, аз тук що се качих на магистралата. А, и съм седми. Вече в града, така че... И съм седми. Смятай топ 10 колко сме назад. Еми... Нямам си идея как се толкова назад. Аз между другото никъде не как се блъскаха заради това. Как си нямаш идея, бе, пич? Те се блъскаха... Пич, давах този трък на офроуда. Не беше толкова зле. Режина ми дава, бе, брат. Ето, няма да го спечеля. Няма ще го достигнете. Това хубавото, че не е на дългия чекпоинт. Остана, бе... Лошото е, че това ми съсипа състезанието. Нищо не ти е съсипано. Режина, пич, най-бавната кола. Само да ти кажа, другите са толкова назад, че ти ще си на следващия трансформ. Не, напротив, този един завой за това. Знаеш кой ме дразни? Кара Дейман. Няма да ме мине Дейман с Реджина ли, бе, пич? А, няма да те мине. Искаш да се басираме. Топ спирам я 130, той вече ме настигна. Аз не мисля за какво ревеш. Цяло състезание е първи. Искам да получавам толкова много буклуци, замяна на две добри неща. Отнеми ми двете добри неща, но не ми дай само буклуци после. Слип. Как да не минаваш с Дейман от? Сериозен съм. Добре. Да стигаме точно на чекпоинта и ми даде типър. Ето вас е. Млъкни. Никога повече не съм те чул. Той така. Получи. Стрипцер. Ей. GG. GG за монстърчето. Спицера е много. Дай ми Vigilante. Колко е хубаво да играеш. Vigilante. Пате. Пате. В началото. После не ми давай един. Сериозен съм. Аз получавам само тюфлеци, бе! Стига, бе, от... Мерси, братле! Той даже не стига, че отзад, с... Отзад, бе, отзад! Братле, спасяваш ми играта, благодаря ти адски много! Бах ти! На мене никой нищо не ми спасява, мене само да ме унищожава! Гошо се респавна на 90 пъти, блъстаме 30 и накрая е топ 3! Топ 3 ще бъде! Не смисъл, състезанието приключи! Мен целта ми е да задържа топ 5. После ми кажете, че не е изнервящо от това, което лавиш, да задържиш топ 5. Не, всички ми минават. Те всички са за супер коли, човек. Това извинявай, че затворих така, мърт. Не бе, пич! Защо се удари така? Мале, то се прекина. С супер кола, с 811 ли, не знам. Аре, дай ми нещо адекватно вече. Сентинел, е бати, дай ми го след... То се сети да ми даде хубавото накрая. Здравей. Айде топ 5 да съм и това ми е. Аз искам да мина обаче и вас. И не тебе, мога и да го мина, брат, ванче, не мога мина ванче, разбираш ли? И аз не мога да го мина... Сентинела го усещам вече, не. Това не мога и тебе 5, да мина. Не! Yes!
Искам да те замъртя, да ти е тъпо, бе! Знам, взех ти слипстрима! Yes, бе! Аз искам да те завъртя. Мале, накосам. Ако не се бях опитал, може би нямаше да ме минеш, ама... Да. Ето, подобен мап беше. Много интересен. И беше... се завърших чилят. Тук ще бъде тотално на късмет. Буквално не виждам какви умения се изискват. Еми, направа све, брат. Какво искаш, не? Поне е безконтактно. Да, между другото, предпочитам завой с контакт, отколкото права с контакт. О, здравей. Здравей. А той тръгна... как тръгна, да? Защото с електрическа е спредно предаване и го пъква. Това бъговете в онлайна. Абе, и защо? Много си стрим, бе, го спра. Да. Толкова много слипстрим. Мали, то къде и за тя? Вече аз съм доста назад. Но може би е за добро, защото съм за след 25-та позиция. Пак да за 25-та. Не, стълба ме! Да, видяхте. Нямам думи. Нищо. То е за добро. Едното блъскане. Моля да питам това нещо, защо хлъзга толкова много? Айде на магистралата. Лявата лента, лявата. Да. Това съм го научил на изуст. Винаги по тази магистрала, ако ни пусне, задължа. Брат, рейнджър ли, бе? Добре. Ти си със супер кола. Аз ти казах. Айде. И сега няма в кой да взема слипстрим. Много бавно ли ще ми дава, бе, брат. Няма да го приема това. Ще ми дадеш нещо адекватно. Охо, 280 и излетях от... Някакъв катастрофира. Мале, какъв сейф направих! Това беше добро! Го направих? Монстъре, изхвърчах от магистралата и се върнах с пълна скорост. Изсъкни, вързавак. Просто добре си контролирам колата. Аха, гаво, рад байк! Що си трябва да изхвърчаш? Гошо, защо криволичиш? Взими слипстрим. Мале, усещаш си, че ще спечеля най-мизерното състезание. Не, втора полицейска, а не, това предното не беше полицейска. Бокопчиска, който се движи по-бързо от мен. Аз съм с мотор, който движи с 200, ама няма от кой да взема слипстрим. Аз съм с 250 в момента. Ще ме настигнеш. Да, втория ме настига. Втория ме настига... Той има ракета, какво втория? Да, скрамджет. Мале... А, той се преби. Сирените ми работят без да са включили. Пребиха се всички. Само един остана. Аз съм зад вас. Само малко слипстрим да стигна. Вау! Малко слипстрим. Давай, полицейска кола, не си чак толкова бавна, моля те. Оле, ле, това кара като психопат. Това се е, за тебе съм. Какво като? Ела ми, пусни слипче. Брат, мотора не завива! Знам, да не ти завива никога. Ай, трансформа първите. Айде, Баско, знам, че искаш да получиш букук. Йосемити. Кукет. О, това ще е близко състезание. Юсемитото е по-добро на оффрота, кокета е по-бърз. Да, само дето... Много драпа. Да, драпа. Той изпусна чекпоинта. Йес! Аз за това внимавах. Аз не внимавах. Първият е с доминатор. О, мога да го мина и ти можеш да го минеш, между другото. Да, знам. Само ако не беше станало това. Само ако не беше станало това. Верно ли се удари, Ротич? Отскочи ми! Човек, окачването му, играй кючек! Айде, не играх се. О, автобус, яз ванче, GG. Да, какво GG? Какво GG? Ти си три път... Няма да минем първия. Ууу, не знаех, брат! Ма важното е да го минем него, не да знам. Кой от нашите го мине? Поне един да го беше минал. Да. Мале, то ме мина, все едно не съществува. Той е завой, че го взех лошо, нямаше никакво значение. Да, днеска не е късметен. Так смисъл, не е късметински ден. Чакай, не ми говори за днеска. Моля ти се. Защото и тебе ти издухаха всички така и мен. Аре, моля ти се, все едно не съм с Ванче. И на коя позиция си, приятелю? Осма. Уау, добре, аз защото съм вече на 15-та. Ето, осма. Ето, заточу за финала. Майка ти дева. И това ли беше? Това беше. Няма друг трансформа. Няма, завършваме с тия покуци. Седми съм. Това ще бъде антирекорд. Златното седми, нали? Златното седми, както обичаш да казваш. Това, хора, е антирекорд. От втора на 25-та позиция. Чакайте, искам да видя колко още назад. Аз не мога да те намерят, аз пама назад да отивам. Ето те.
Мале, и още хора ще ти минават. Да! Уха! Ай, Риво, туриста, е още една зелена ревота, ръща ни, това не е ревота. Але, майко! Уха, от втора на 28-ма! Не пред него, а така. От втора на 28-ма! Това ми... Добре, тая писта ми харесва без финала. Разбира се. А тебе всичко ти харесва без финала, Васи. Е, не, виж, миналото не ми хареса изобщо. Не стига, че беше права, па и получих автобус. Добре, че не ми го даре на магистралата. Остави ме да се зарадвам в началото. Да ме излъже. Съдбата си играе с чувствата ми. И чувства? Аз, понеже се писах по Дискорд, май няма да мога да го взема. Да, нагрей съм. Браво. Нищо де. Ще се оправим. Надявам се. Това е контакт. Надявам се на небо кук в началото, че... Пистата е по-благородна към контакт, отколкото без контакта, според мене. Особено ако успеят да другите да се изринат и останем ние. Да, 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 съгласен съм, но затова ти казвам. Но... Пак ми се върна бъга с камерата. Предните състезания го нямаше. От състезания на състезания ли става това? Контакта идва. Контакта идва, но не и трансформа. Знам, оставяме място да се убиват. А, знаеш какъв е проблем, има завой. Леле, каква голяма гутница пред мене, не мога да оставя място на никой. Не бе, брат, само мен ме завъртяха, всички други продължиха да карат. Да, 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 да. Ай, здравей. Само я тебе. Да реже с тебе. Уха! Уха! Аз бях отзад, ти беше отпред. Монстре, честито, честито. Ще е втора позиция. Поко. Аре, малко карайте като хората, бе. Поко сега ще получаваме супер коли. Ей, ли, каква супер кола получих, мани, не думай. Абе, бате, знаеш какво бутам ги, не мога да спечеля. Ще ги бутам, защото просто иначе ще бъда убит отново. Виж го, а от F4! Виж го, бе! Чао, чао! Ето казах ли ти, ще е оффроуд и ще свърши по-бавно. О, да, what? Medium 2-1 от това, бе. Да, доста интересно. Аз си е направил Longway от. Е, не, 7 км е. На писта, ако беше върнал малко... Абе, почти Лонг, приема се. Две състезания, смисъл. Ако е другото е Лонг, е точно. Айде. След давай, лекото давай, ми избесняване, продължаваме. 24 часа по-късно, след като малко съм се успокоил, защото шишето го изяде. Цели 24 часа. Гледай сега, надявам се хората да бъдат по-внимателни. Днес. Да, бе, да. По-внимателни да бъдат. Друг път. Викаш, трябва да изчакам до Коледа за коледно чудо. Коледното чудо е, че ще те плъскат още повече, Василе. Нали? Добре, засега съм на първа позиция. И първа смяна за мен е... Рията! Получи... Добре, добре. Аз ще да кажа, ти получи букук, аз получих автобус. Айде да тиковам това, бе, брат. Ти утри си. Оле, сега ще се сипят. Сега ще ме ударят. Дам, дам, естествено. Извинявай, брат, не те удрим на ръчно. Да видиш какво ми беше вчера с автобуса. Пич, мъкни, ти забрави, че вчера бях по-дълзел. О, този е с супресор МК2. Сетих се, че наистина ти беше с автобус. Не, те ме удариха народци да не мога да таковам. Окей. Може ли да получи опресо? Един вече хайде, получи. Хайде, не. Състезанието ми не е отишло напълно нафиг. Ако сега получа букук, то направо спирам да карам. Оле, въй. Е, не, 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 няма да спреш. Мале, това как се клати? Пиши, за какво да го довърша, за какво да го довърша, ако получа букук. Добре, Джугуар. Няма да си на 55-та позиция. Само да ти кажа, това с 25-та позиция мисля, че вече не работи. Мисля, че са направили алгоритъма да работи на принципа на първия колко секунди е пред тебе. Това е добре. По принцип не е много добре, защото на 40-та позиция получих два поредни буклука. И това даже не помня, вчера ли беше, да, вчера беше, на стрима. Не знам, не знам, сегнета, честно ти казвам. Получих 4 камиона в едно състезание. Е, да. Е, си идиот такъв, майка ти ще ти... Мале, какво ще те направя сега? Някой... Не! Добре, той се обърна, той се обърна. Така го изтресах, че не може да спра после едва...
набих спирачка, за да оцелея. Братлето, какво кара? Wasteland? Човек! Кади, приключи. Бус и кади. Аз с казани няма да се качи. Автобуси и кади. Има бус. Аз бих го качил. Добре, аз го качвам до тука. В смисъл, няма какво да кача. Какво да кача? Аре, добре хора, това ще е най-ужасното състезание, което сте виждали някога. Нали ти казах, това ще ми е по-дълго. За здравей, теб, братлен, да. Битка. Първия няма ли да получи нещо лошо? Къде вие, къде е смяната? Искам смяна. Доста е далеч. О, първия получи Стокейт! Аз получих комет. С мотор дойде, нарочно ме метна в реката. Аз не мога да го завърша, те ме бутат нарочно. Да, между другото, те с моторите много бутат. Ама не бе, той нарочно почна да ме избута. Ей, той е комет как занесе! Брат, не мога да го мина, даде ми комет на... На бавен терен. И аз не мога да си използвам скоростта, той с Стокейт е по-бърз от мене. А, и сега Маршал ме бута. Как да го мина? Аз не искам да го блъскам, то няма място. Няма да го качвам. Добре, пуста ме. Благодаря, братле, благодаря. Е, така се играе. Като виждаш, че някой е по-бърз от тебе, го пускаш. Добре, сега вече няма да съм по-бърз от него, така че аз трябва да го пусна. Мале. Да му се не види! Човек! Ще му се види. Вървеше до момента, горе-долу. А смяната е бърза тука. Окей, това не знам как работи. Смяна. Кара. Добре става, тя е бърза на офроуд. То е ужасно бърза. Аз вече се връщам. Монстър Асад. Да видиш какво ми беше вчера на мене. Абе, пич, ти си завърши състезанието и ще го качваш, така че я мутвай. Едното не го завърших, не забравяй. Но ти се вчера снимах, после снимах без тебе още едни състезания. Получих чирият картата и ми даде автобус и не може да... Не, даде ми такован, моя грешка. И не може да я кача. Айде! О, не, това е на Бен Тен! Добре, това е горе-долу бързо. Човек, получих караваната. Не, отскачай! Е, виж сега, аз не знам, че си снимал без мене. Защо снимаш без мене? Защо да нямам повече клипове, отколкото да имам един клип само с те. Е, не си викнал. Аз не знам кога снимам. Е, аз играх в Мегата. И да, ама аз преди да играеш в Мегата го снимах. Плюс това не ми се играе нон-стоп с... О, не! Толкова много поръча. Не ми казвай, че ще завърши с това, да. Моля ти се. Еми, първо място за мене е с този баракудник. Let's go! Айде бе, най-после отпуших. Така, това ми харесва и е близо 15 км. А на мен знаеш ли на какво ми намирисва? Че скоро трябва да направим някое 30-40 км. Много съм съгласен. Чат, ще участвате ли? Напишете в коментарите. Аз сега да започваме. Трябва за клип да организираме някакво наистина дълго състезание. Ама аз за това го казвам. Зато и влезте в дискорда ми, линк към дискорда ще откриете долу в описанието или на пиннатия коментар, за да може когато го организираме това нещо, да получите известие и да влезете да цъкате. Айде сега. Дали ще направим втора поредна? Някой веднага се преби. Вама. Видя ли ги? Не гледах. Бяха се забили в дърветата. Не мога, не смея да карам за тия, защото слипстрима ще ми изкара от линията колата. Да, между другото, слипстрима, ле, на Италито направо къса. Добре, дърпаме ги. Мале колко спрячка трябва да давам, необичайно. Оле, тука как се ударих това, съм пълен кът... нямам думи. Да, пълен кътър си, прав си. Брат, виждам го и продължавам към него. Нищо. Но това беше удирането ми на късмет. Карбонизарен. Добре, моята любов. Добре, защо не ми даде на мене някоя спортна кола, смисъл след това Кади мисля, че я заслужавам. Ти къде си бе, луд? Втори съм, първи съм. Добре, виждам те. В един в друг сме с първи.
Но съм първи не заради нещата, които получавам, а защото със Италието дърпах много. Да, да, видях това. Опа, ранка. Давам и когнесети, дето се кара се едно, една гигантска дърта каруца. Е, лимузина е все пак. Да, брат, ама задницата е 15 тона, а предницата е един. Баланс! Най-добрия. Така. Може ли смяна? Моля ви! What the fuck? Не искам да го карам тоя обемен. Мале, смяната чака магистралата. Е, брате, кога ти мъчението беше това, защо? Ето я, и аз получавам шафтърле. О, не, изсъхни. Сега на мен, знаеш какво ще ми даде? Букук. И с това сега ще си вземем слип стрим. Омага да ми даде букук. Да, слип стрим си взимаме. Човек, 5 човека около мен сме с супер коли. Как да мале, го обясня това? Мале, аз карам с 240. Аз съм с 350. Моля. Не мога да завия с една от най-добре завиващи коли. Толкова съм бърз. Майка ти слип стрим. Айде, радваш ли се, че си с 350? Човек, разбира, че напълна, набих кръка на спирачката. Не мога спре, толкова слип стрим взех. Кръка на спирачката не помага понякога. Знам, няма как да помогне, като сме толкова засилени. Какво ти да правиш, е, съсипах си спорта супер клата. Къстъм. Султан, добре, Султан го обичам. Е, кога дойде, бе? Бич, аз съм с една от най-бързите коли, бях. Вече не съм бил. Ти лошия. Ти грандел ли си? Ей, готова за мен. Да, ма е къста ми е някакъв по-бърз. Къста ма е една идея по-бърз, не е особено различно обаче. Абе, братка, не се оплаквам, не се оплаквам. Заради шибаното окачване на то кенев. Да, да, окачванията кацва... много влияят. Мале, колко си бърз. Мале, пуве, си кай. Пуве, къде отиде, какво получи, че не зави? Нищо, един букук. Каквото мога да получа. Това е положението. Ти не си получил една лоша клада сега. Посредствени бих казал, че имам. Как ще кажеш на Z-Type посредствени? Това е най-бързата класическа клада на Top Speed. Това не е бърза колко клада е. Говорят и за Глендейла. И за преди това тая, къде получих. Глендейла е хубав, не говори глупости. Айде, моторо! Това ще ми реши цялото състезание. Е, не бе, той да, може да толкова с чекпоинта. Да, да, на правата Marvel да получа и да нямам слипстрим, а ти да имаш. Виждам. Нямам слипстрим. Да бе, нямаш, тя двамата пред тебе какви са? Сигурно сакси. Ми сакси са, да, не ми дават слипстрим. Айде бе, мотор! Не, много е бавно бе, брат. Марбеле! Тай слип бе! А, така, така, слипка. Добре. Бахмута ли? Брат, защо днес не иска ми пусне слип? Защо просто бяга от слипа вместо да се бустваме заедно? Ай, сега май се прекинах. Шафтър V12! Ти си първи, да не ми пускаш. Давай да играем за слипа да ги настигнем. Това май хора, се преди. Мислите малко, когато сме назад, просто взимайте слип стрим да си помагаме да ги настигаме. Не, те хората... Няма смисъл да бягате от слипа. Освен ако не играете за четвърта позиция, което е малко жалко. Таско, защо не мога да те настигна? Защото съм с Шафтър V12. А, добре, аз съм пак с някаква рандом полицейска кола. Уникално. Да, просто ти нямам късмет. Той се прекина. Бате, моля те, настигаме цяла гутница отзад. Абе ти пак ти ще спечелиш, бе! 69-70 чекпоинт. Това е защото аз те викна. Майната ме. Никога да, повече. Да, ти днес ме викна между другото. Викай ме по-често, ето. Никога повече, това беше. Още една смяна. Туда те смени на автобус, бе! Какво е тулип ще получи? Не, бърз е. Знам, че е бърз. Знаеш какво? Дай направо да останем за още един епизод. Не. Що? Не. Сега ще ми секнеш победите ли? Не, абсолютно ще ги секна. Аз нямам късмет, брат. Аз получавам някакви скандални букуци. Вижте го, не знам какъв приятел е. Вижте го какъв приятел ми е. Втория е с Ванче. Да, аз почти с Ванче. Още една смяна. Гледай, бе, брат. Опитвам се да намеря някаква линия, която да мина бързо. Не може, защото това няма още спирачки. Една спортна кола. Хайде да те мина, хайде това да те мина. Това нямам представа какво е. Ама щом вдига над 160, виждам, добре. Виждам втория, ама втория с бързо ванч. Ти пропусна да кажеш това. Е, не видях. Леле, какво стана? Втория. Аз получих реверанс. Какво стана, бе, брат? Какво се ударих? Аз се загледах някъде в ля... Не.
И че споко никой няма да те настигне никога. Знаеш колко тъпо се ударих. Нещо се да, загледах знам, за секунда. А знаеш колко си напред пред останалите? Може да, ма да е една лоша кола и... Вич, нямаш, дори не получиш лоша кола, дори не получиш най-бавната кола, ти дори няма получи, пенумбра получи, пенумбрата е готина. Е да, пенумбрата е готина. Не, и сега нещо мани, така позна, се... няма да имам шанс. Може ли опресват? Вас се мани, джичи, направо, се... направо спира и няма нужда да караш. Минаме, нали? Не, няма да те мина. Може да се движиш пеша да минеш, както искаш. Нещо ме лъжеш, ми се струва. Виждам те, че си зад мен и си бърз. Малък шебек! Не знам за какво. Ха-ха-ха! Мотор! Е, сега има смяна. Мале, как можах да се ударя така тъпо? Получи букук, бе! Не, сурфър! Три чекпоинта. Не ми се игра, няма да игра. Три чекпоинта и ще се загуба второто място за тези три чекпоинта. Браво, игра! Правиш това, което правиш всеки път днес и вчера. Майната ти! Айде! Втора поредна! Айде да ми минат, айде да ми минат, айде да не съм втори! Let's go! Отпусихме много яко! Айде да ми го духа и второто място, няма го! Няма го! Са направата ще ми минат двама даже! О, майната ти игра наистина, не заслужавам това! Майната ти! Няма игра много, че днес те приключи. Просто приключи. Трети си се пак! Абе, блъкни бе, искам първи бе! Това ден се мъчих само камион букук! Нямаме една хубава кола, бе, брат. Къде са ми суперколите? Получих една суперкола и ме пратиха за вдъхнивите. Гей, сега и аз рейдж квитнах вчера, така че... Don't worry, my friend. И така, най-после, макар и след малко рейдж, успях да завърша и то не един път, а цели два пъти подред на първо място. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!